Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов. Господин председател, господин президент, дами и господа. Стоя пред вас тази вечер, облечена с моята червена рокля от шифон. Лицето ми е леко гримирано, а косата ми е леко накъдрена. Една истинска желязна лейди на западния свят. Истински воин от студената война. Истинска филистимска амазонка. Един истински пакински заговорник. Дали аз съм някой от тези неща? Да. Аз съм желязната лейди. Да, ако така, те искат да интерпретират моята защита на фундаменталните свободи и ценности, на нашия начин на живот. Така на 31 януари 1976 година лидера на британските консерватори Маргарет Тачър започва речта си пред партийния конгрес. Тя все още не е премиер на Великобритания, но вече е обект на атаки от страна на съветската комунистическа пропаганда. Онези те, които Тачър споменава, са съветските генерали, които очевидно имаха нужда да си мерят танковете с някого, но когато насреща им застана жена, решиха, че с обиди ще я премахнат. Така или иначе, прозвището «Желязната лейди» остана като гербава марка, залепено за Маргарет Тачър. Само че от опит за обида, то много бързо се превърна в произнасеност, възхищение нарицателно за тази смела, умна и решителна жена. Стана нещо като нейна втора благородническа титла. Даже първа, защото втората титла тя получи доста по-късно. В нейно лице, по подобие на Чърчил, който застана твърдо срещу Хитлер, Британия намери отново своя политик от най-висока класа, който се изправи срещу злините на 80-те години на миналия век, включително срещу комунистическата зараза. Това е групата Торнадото, първата британска банда, достигнала номер едно в класация на американското списание Billboard. Годината е 1962, композицията се казва Telstar, като изстреляния малко преди това от Съединените щати телекомуникационен спътник. Това е една от любимите мелодии на 37-годишната тогава Маги Тачър, която макар и в начален етап вече има свое име и място в политическия живот. По-късно, когато става министър-председател на Обединеното кралство и взима редица непопулярни решения, специално за нея певците пеят съвсем друг тип песни. Аз съм влюбен в Маргарет Тачър, подиграват се Not Sensibles през 81-ва на своя премиер. Маргарет Тачър е толкова секси, че е момиче за теб и мен, твърдят те и добавят, че се изчервяват, когато тя се появява по телевизията, защото ги кара да фантазират. Но всеки има право на фантазии и свобода, особено в Великобритания, истинската люлка на съвременната демокрация. Като човек и гражданин, Маргарет Тачър също има своите фантазии и свободата да ги реализира. Тя е родена в Грантъм през 1925 година като Маргарет Хилда Робъртс, щерка на Бакалин, член на методистката църква, който се води независим либерал, но всъщност подкрепя консерваторите. Маги завършва химия в Оксфорд през 1947 година и със своя екип измисля метод за съхранение на сладолед чрез замразяване. Нейната политическа кариера започва 3 години по-късно, когато се кандидатира от торите в традиционен лейбористски район. Губи, разбира се, но не се отказва и когато през 70-та година консерваторите печелят управлението, тя е назначена за секретар в Министерството на образованието. Междувременно амбициозната млада жена е успяла да завърши право, да се ожени за Тенис Тачър и да роди близнаците Карол и Марк. От участието в това правителство и остава прякора Маги Тачър Милк Снечър. Маги Тачър крадеца на мляко. Защото спира безплатното мляко на децата в училище като част от мерките за снижаване на разходите в образованието. Кабинета на Едуард Хийт обаче пада от власт и Маги Тачър бързо се оказва начело на консервативната партия, а година по-късно произнася знаменита реч, донесла и прозвището «Желязната лейди». Руснаците имат за цел световно господство и бързо освояват начините да се превърнат в най-силната империя, която света някога е виждал. Хората в Съветското политбюро не се тревожат за опадъка и потока на общественото мнение. Те слагат оръжията преди маслото, докато ние слагаме почти всичко преди оръжията, заявява Тачър. Как да харесваш такъв човек, ако си руснак? И как да не те е страх, че ако дойде на власт, ще имаш проблеми? Но тя идва на власт. На 4 май 1979 Маргарет Тачър за първи път стъпва в резиденцията на Даунинг Стрийт 10, където остава цели 11 години и половина. Как се чувствате в този момент? Пита репортера. Много развълнувана, отговаря Тачър.
и веднага взима мерки, които да извадят от кризата, рухналата от безумното харчене на левицата британска икономика, и да се разведри мрачното, гнетящо всички социално напрежение в страната. Част от мерките са непопулярни, поне докато се усетят положителните ефекти от тях. Повишава се ДДС на 15%, закриват се въглишните мини, води се тежка борба срещу прекаленото влияние на синдикатите в икономиката, има неприятни развития около войната с тероризма на Ира. Междувременно през 1982 година Аржентина окупира британските Фолклендски острови и Маргарет Тачър изпраща армията на война, която макар да завършва с победа и като цяло да повдига националния дух, все пак носи и жертви. На европейската политическа сцена Маги Тачър също е известна, дори леко неприятно известна, със своята твърдост. Чуйте, например, как тя казва «не», когато в британския парламент коментира желанието на тогавашния председател на Европейската комисия Жак Делор да съсредоточи повече власт, повече изпълнителски функции в комисията. Истинска желязна лейди, Тачър устоява своите принципи. Управлението и като цяло има много положителен ефект, но действията и често водят до гняв и омраза сред част от обществото. И тъй като не мога да цитирам всички любезни думи, с които британските джентълмени наричат Маги Тачър, ще припомня само още някои заглавия на песни. Например, Мориси има една песен «Маргарет на гилотината». От пънк групата Крас пък я питат направо: как се чувстваш като майка на хиляди мъртви? Истина, големите, звездните дела на Маргарет Тачър обаче според мен са не толкова на британската, колкото на световната политическа сцена, по-специално в борбата срещу комунизма. Малко след като тя зае премиерския пост в Лондон, в Вашингтон Роналд Рейгън влезе в Белия дом и скоро произнесе своята знаменита реч, в която нарече Съветския съюз империя на злото. От самото начало Рейгън отправи предизвикателство към всичко, пропагандирано от левичарския политически елит на Америка, казва за него Маргарет Тачър и добавя: те вярваха, че Америка е обречена на упадък. Той вярваше, че съдбата й е бъдещо величие. Те вярваха, че рано или късно западния свободен пазар и социализма в съветския свят ще се слеят и ще доведат до някаква форма на социал-демокрация. Той вярваше в рождения провал на социализма. Те смятаха, че проблема на Америка са хората, макар да се срамуваха да го кажат открито. Той вярваше, че проблема на Америка е американското правителство и не се страхуваше да го заяви открито. Ето как, на базата на здравите си принципи и ценности, плюс ясното си отношение спрямо комунистическата зараза, Рейгън и Тачър бързо образуваха онзи неповторим поне до момента политически тандем, който не само демонстрира най-добрите страни на консерватизма като мислене и реална политика, но и доведе до разпада на Съветската империя. Тоест, ето как желязната лейди спомогна за рухването на желязната завеса. След което през 90-та година напусна поста си и се оттегли от активната политика с думите: дами и господа, ние напускаме Даунинг Стрийт за последен път след 11,5 години управление и сме много щастливи, че оставяме Обединеното кралство в много, много по-добро състояние, отколкото то беше, когато дойдохме на власт преди 11,5 години. Не само Обединеното кралство обаче. Днес дори част от някогашните противници на желязната лейди Маргарет Тачър признават, че след нейното управление не само Обединеното кралство, а и целият свят стана по-добро място за живеене. Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов.